Че един тон паса натовари от два. Ама такива тайни, ако обичаш, не се казват, защото в момента те снимат и ясно като обичаш ще гледа цяла България. Ти ще тайни станеш, не ти ще законни. станеш най-известният Ти ще човек станеш в най-известен България. И това са тайни, които не могат Ти се може да се те казват. направят президент, така като те видят. Да. Да станеш... Значи, драги зрители, просто искам на този човек, виждате го, да му намерим добра работа, да се изкарва за него пари. Не иска много пари да забогатява, но да си покрива нуждите. И която 200 путка, лева ми стигат. айде 300 от мене. 300 лева. Горе-долу съм нормално. И да се намери една добра женица, да го Аз разтрива. женица си имам. Ами тя се върне пак, като разбере, ще че се работи. Така. Да му прави Ние мекички сме се сутрин. разделили само заради това, Батков. Знам. Да му прави мекички сутрин, от време на време. Да му пере дрежките, да си лежи при нея. Така. Ицка, няма ли да се умориш, мамо? Кажи ми така. Ще палиш парното. Я ми кажи, обичаш да ги лижеш? Мога. Путките. Това е бането, селска работа. Селска. Ма къде работа. в газа или в путката? И в двете. Ето! Дайте му кафето по най-бързия начин. Дайте му кафето. Обичаш да ти брат Дърбанчики. турска чеки, а? Ще от дърбанчикиш. Я дай, Батков, огъня. Давам веднага. Да го завираш между боските, обичаш ли? Там, на топло. Казаха ми, че си обичал и да си бодисваш косата, ако някой путката накара. Ще стенява само. Така. Може ли да направиш Тема това? боди салилата ми се смее тората. Кой те боди салила? Марянка на младен. Мале! Ти си опасен. Румка, кефиш ме направо. Значи викаш путките, мога да ги обичаш. Мога. Това беше Много. от нас, BTV репортерите. Ако обичате, виждате. Това е. След това, втория репортаж ще бъде в 8:00 на 28 декември 2013 година. 14-та. Мълчи сега. През лятото на 2028 година. Довиждане от нас. Кажи нещо за последно. Искам целият български народ да е щастлив. И да има Цигане, много путки. българи, турци, всички да сме в мир. И Точно да има така. много малки потета. А, Точно така за е. това. Това се иска. Окей, довиждане. Лек ден ти желая.